сега към акция Зима. С началото на студените месеци пътната обстановка обикновено се усложнява. Какви са правилата и какви проверки текат, ще научим сега от експерта Росен Рапчев от Държавна агенция безопасност на движението по пътищата. Здравейте, господин Рапчев. Здравейте. В едно ваше предишно гостуване си обещахме разговор специално посветен на тази акция Зима. Защо тя е толкова важна? Защото условията рязко се променят от това, което е било през лятото. И нормално е да обърне внимание на всичките водачи, че трябва да бъдат много сериозно подготвени за зимните условия, да подготвят своите автомобили, както и психически да се подготвят за тази ситуация. Нарастват ли пътно-транспортните происшествия с настъпването на зимния сезон рязко? И мислите ли, че сега, заради все пак по-ограниченото движение, препоръките хората да си стоят повече вкъщи, да не пътуват толкова много, няма да ставаме свидетели на инциденти по пътя, така както през минали години? Не може да отчетеме, че повече нарастват инцидентите, тъй като летния сезон интензивността на движението е много по-голяма и това е предпоставка за много повече произшествия. Но пък ние не може да работиме само когато са най-много произшествията, ние трябва да работиме активно през целия сезон и най-вече да обърнем внимание на водачите, че се променят условията и те наистина трябва да са подготвени за тези условия. Най-вече автомобилите трябва да бъдат подготвени за зимни условия. Какво ще рече това? Нека да си прегледат най-вече осветителната система. Фаровете, габаритите, те са изключително важни, за да бъдат идентифицирани, както и да могат по-добре да виждат през тъмното. Знаем много добре, че зимата, по-голямата част от денонощието е тъмна и на много хора им се налага да управляват своите превозни средства през тъмните часове. Ако нямат хубава видимост, те са изключително рискови участници в движението. Освен това, какви други са изискванията, на които трябва да се подчинят водачите, за да могат да управляват автомобилите си? Разбира се, най-важното е, че трябва винаги, когато предприемат по-дълги пътувания, да се интересуват от метеорологичната прогноза. Какво ще бъде времето на местото, където отиват и най-вече пътищата, в какво състояние ще бъдат. Също така, автомобилът, освен светлините, трябва да бъде добре оборудван и с добре работещо парно. Защото зимата стъклата изключително трябва да са сухи, за да има по-добра видимост и да могат да работят стъклоочистачките по-добре. Важно е да се, ако е възможно, да се подменят перата на чистачките, тъй като износените чистачки замазват предното стъкло, което пък дава лоша видимост и не само лоша видимост, а и не могат да виждат най-вече пешеходците по време на движение. Когато е тъмната част на денонощието, пешеходецът е много трудно разпознаваем за водача, особено ако предното стъкло бъде зацапано или замазано. Също така искам да обърна внимание на всичките водачи, които автомобилите им домуват отвън. Когато температурите паднат, особено под нулата, нека да си предвидят задължително малко повече време преди да тръгнат с автомобила. Тъй като автомобила трябва да поработи известно време на място, да загрее температурата на охладителната течност, за да може парното да работи ефективно. През това време трябва много усърдно да почистят стъклата, не само част от предното стъкло, а цялото предно стъкло и особено страничните огледала. Тъй като водачът е изключително уязвим, когато извършва маневри и не вижда какво точно се случва около него. А особено опасен за другите уязвими участници в движението. Заради това много е важно, изчистете си много добре стъклата на автомобилите преди да тръгнете на път. Другото, което е, естествено, изборът на гуми. Зимата много е важно да бъдат избрани оптимални гуми. Естествено, че гумата е лична отговорност на всеки един човек и водачът трябва да си предвиди какво може да си позволи. Нека да си направят всеки един да си направи проучване. Има достатъчно сайтове и хора, които онлайн показват какво е състоянието и какви са качествата на различните типове гуми. И нека, когато човек си избира
гумата, защото знаем, че гумата дава сцеплението на автомобила с пътната среда и тя е изключително важна, особено през зимните условия, да избере най-подходящата за него гума. И ако той прави компромис, много е важно да следва следните правила. Първото нещо е, трябва задължително, ако е направил компромис с гумата и с качеството на гумата, трябва да редуцира своята скорост от обикновеното, както използва по принцип. Трябва да кара с по-ниска скорост. Второто, което е дистанцията, трябва да се огорами доста. Защото спирачният път е изключително важен и когато зимата имаме заледявания и гумите не са ни подготвени напълно за тези условия, спирачният път се удължава значително, което ще ни доведе до нежелани последствия и пътни инциденти. Също така, ако гумата не е достатъчно добра, възможно е на заледени и усойни места да се получи така занасене и загуба на сцепление на автомобила в завой. Заради това преди завой задължително трябва да се отнеме от гъстел и да се намали скоростта. Много е важно да говорим и за пресичането през зимни условия, тъй като тъмнината е доста, нали, условията, когато спътувате в тъмно. Когато наближават кръстовище, не трябва водачите да дават, да ускоряват своя автомобил. Напротив, трябва да отпуснат гъста и да имат готовност с крака на спирачката при необходимост да я натиснат и да спрат. И най-важното е да се оглеждат, изключително важно да се оглеждат за уязвими участници от движението и най-вече за пресичащи пешеходци или движещи се хора, които са с велосипеди или електрически скутери. Дайте сега да поговорим за тези уязвими участници буквално от движението, защото все по-често виждаме младежи с тротинетки, които се движат по пътното платно. Увеличи се и броя на колоездачите заради пандемията. Пешеходците по традиция са си все така разсеяни. Какви изисквания има към тези участници? Изискванията, особено за хората, както казват, тротинетките, електрическите тротинетки, те са вече разписани в Закона за движение по пътищата. Не трябва да се движат на пътища, които, на градски пътища, които максимално разрешената скорост е над 50 км в час. Също така не трябва да се движат по местата, където са предвижени за движение на пешеходци. Това обаче се забелязва много често, че в момента тези водачи на тези превозни средства се движат точно в тази среда, където трябва да бъдат пешеходците. И другото, което е много важно, тъй като наближава зимния, както казахме, зимния сезон и много денонощието, тъмната част от денонощието става все по-голяма, те са много по-незабележими. Заради това Не виждам, много рядко виждам някой, който се движи по улиците с светлоотразителна жилетка с такива електрически скутери. Тъй като това, първо, те са тихи, защото са електрически, не издават шум. Второ, са много маневрени и са изключително малка площ и за разпознаваемост. Заради това е необходимо задължително да сложат светлоотразителна жилетка, за да бъдат разпознаеми за другите участници в движение. Какви са санкциите за нарушителите и според прегрешението им? За санкции, винаги говорим за санкции. Реално погледнато, живота е застрашен на тези участници в движението. Дали 50 лева, които ще ги глобят, са камъчето, което ще ги препънат, или отговорността, с което те поемат за своя личен живот, за обезопасяването на своя личен живот, според мен това е много по-важно. Особено в условия на пандемия, където виждате, всичките се притесняват за своето здраве и живот, ние наистина трябва да се замислим изключително много какво правиме на пътното платно, защото това е абсолютно толкова опасно, както най-тежката болест. Много ви благодаря за това интервю. Последно, ако имате съвет един към водачите за предстоящите няколко месеца, какъв би бил той? Най-вече, което искам да се обърна като внимание, не само към водачите, а към всичките участници в движението.
спазвайте правилата, защото скоростта, особено на пътищата, които са с ограничения, с знаци ограничения на скоростта, тази скорост е предвидена за оптимални условия. Нека не се движим над тази разрешена скорост, защото така ще запазим не само нашия, но и животът на хората, които са около нас. Да обърнем сериозно внимание и на уязвимите участници в движението, като пешеходците. Внимавайте, защото децата ходят на училище по време на сутрин, когато е тъмно, прибират се от училище, когато е тъмно и не винаги пресичат на правилните места. Заради това водачите на превозни средства трябва да са изключително внимателни в населените места и да внимават точно за такива участници в движението. Много ви благодаря още веднъж както за полезната информация, така и за съветите към нашите зрители. Надявам се повече шофьори да се съобразят и да послушат. Уважаеми зрители, останете с програмата на канал 3, защото предстои да научите новините от Яна Моисеева. Социална мрежа може да гледате утре отново от 14:30 часа. Приятен ден!